те ми помагат, нали? Защото ако не нямаше тях, положението щеше да е доста по... Де го? Елдира, да го си ти изслушаш, е доволна, да? Ми, доволна, да. Значи той... Той завършваше тук... Право. И имаше още един-два изпита, Аз принципно я щях да заминавам задание. Ама... Так тогава по любов, нали, с моята приятелка са, аз няма как да заминавам, а ние сме с 2 години разлика, принципно, нали. Не, по-малко. Защото аз вече съм трети курс в техническо. А тя са там е първи курс, нали, ще го завършва. Да. И аз вече документи всичко през фирма готова, ама така се развиха нещата. И... и то сега се получи обратно. Сега се получи обратното, защото как сега тя е там и аз всеки месец, всеки месец чакам някакви билети и пътувам. Минаем днес, пътувам сега края на март, ще пътувам пак. Четири години. Това е оригинал и хидис. А, си сте рък чхалис. Аз купи ти лютвар чхалис. Ама чхалис. Окей? We will move to court number 4. I don't know why, but Reza said that. Finish the match. We will go to, we will move to our original number 4. Right, number 4. After a break or just straight to court? No more break. Right, okay. After a match. No more break. All of us or all of us? Okay. Maybe you can change. If you find somebody, yes. If you cannot. I'm with you. I'm with you. Okay. If you have a break, I have a break. I can be operator, really. What? I can be operator. Okay. If I need a break, I will tell you. When we finished, I mean the full of match, I can be. Yeah. At the midnight. Fortunately, this is the case. И се срещаш с погледа с някой, тук обикновено или ще изгледат на лошо, или си погледа на лошо. Там? This is cadet or junior? Junior. Там задължително ще се срещнат. Ако имаш нужда от помощ, ще ти помогнат джунгора там с тебе, супер отворни хора. Аз сега последния път пътувам и във вакуум сяда някаква възрастни. Но не ме познава, ние си говорим, но не е. Тя разбирам, че брат съм българин, но не съм дъпчанин. То си личи, че не си и те са толкова спокойни. И те са толкова спокойни за всичко, че извън и казват на Феди, кой си вагон, да може да отидете си и... Вземете храна от тези. И възрастната жена става, оставила се отпреде на масата във влака. Портфел, ключове, телефон, чанта. Мене ми се знава от половин час, не съм от тези държава. Става и се връща пътя, 40 минути няма. И се връща. Да, спокойно. Тя ми обяснява, тук няма престъпност. Вика, ние сме спокойни хора, нали? Не се притесняваме за нищо.
България да се срежда така нещата. България да се срежда така нещата. Еми, както при вас. Все, хорошо.